Здравейте хора, вие сте с моя канал Иван и честита Коледа и днес ще анбоксваме този грамофон. Днес ще му направим на X-Mart един анбоксинг и тест на... Започваме да го отваряме. Първо срязваме лепенките с ножа. Ето, сега отворихме вече кутията, това го оставяме на страна и започваме да изваждаме грамофона. Малко ще ни трудно. Сега изваждаме от кутията. Кутията оставяме на страна, ето така изглежда. Целият в лепенки облепен, в найлон. Сега махаме ето тези. Изваждаме капакът, това по-късно ето тук ще го оставим. Изваждаме самия грамофон от тези стиропори. Ето тези ги махаме, ще ги оставим на страна. Да, махаме лепенките и го изваждаме, ето така изглежда. Вижте. Изваждаме и това от найлоните, да. Като чисто нов е. Изваждаме адаптера. Има такова, сега ще го махнем. Това е такава тел за кабеля, винаги ги слагат. Ето в момента я махнахме, ето тук ще оставим и отвиваме кабела. Това е кабелът за захранването, той се включва отзад. Сега след малко ще го включим и сега ще вземем и една плоча, за да го пробваме. Сега ще трябва да пуснем плоча с стари български химнове. Не можем да ви пуснем на Аба или някоя друга, защото ще ни баннат от YouTube заради авторските права и може само тази плоча. Ето така изглежда с капака. Ето ще вземем една плоча да ви покажем, че ето така ще го сложим и че може да го слушате. Затваряме ето така внимателно капака. Може да го слушате и с плочи. Капакът е направен да предпазва и освен това да не се праши плочата и да не се разваля. Оставете по един лайк, абонирайте се за канала. Ако това видео събере 111 лайка, ще пуснем и как правим домашен шоколад с маршмелоу на котлона. Довиждане, хора!